напред към Серканюсин. Той успя да играе с топката. Той и Патрик Лан успяха да се разпише срещу Славия. Александър Колев засича топката 1-0 за Крумовград. 12-ти гол през сезона за голмайстора на гостите. Ето как започна всичко. Дългото подаване напред към Серканюсин, бившия футболист на Орлите с много добро първо докосване. Диагонално центриране на Пютровски. То стига до Сон. Той не загуби никакво време. Веднага продължи към Якоб Пютровски. В избранниците на старш треньора на полска национален отбор за европейското първенство, което определено ще се съсредоточи още повече погледи върху него. Сега Крумовград атакува. Рапосо продължава към Серканюсин и той шутира 2-0 за Крумовград. Но е маркирана и засада. Ако това е ситуацията, в която има съмнения, че футболист на гост е бил в нередовна позиция, то голът може и да остане. Ето го и центрират удар към вратата. Той бе точно в Янко Георгиев, който се намеси. Сега Руан Крус, тек петейна стрелкова позиция. Заложи тук ганаеца на силата. Дали ще имат въздух, както се казва, малко по-жаргонно, за да издържат. Рик Джонатан праща топката във вратата, което означава, че резултатът е намален. Докато ние наблюдаваме повторението, играта бе подновена. Ето хубавото движение на Нарейси, наистина отличен пас към Рик Джонатан.